Ти си направил квадратна. Ми ти що е квадратна? Хо-хо-хо! Дами и господа, здравейте и добре дошли в този коледен клип на Пакта. Това е епизод 5 и днес, както виждате, съм дядо Коледа. И настроението е коледно. Та в момента се намирам ето тук, пред спаун. Имам някои неща, които искам да ви покажа. Тъй като за начало ще ви пусна този запис от днес, малко по-рано днес. Когато аз, Хилан и Хейзъл правихме коледно дърво на Пакта. Пасата веднага. Аре да играта горе. Чакай. Ай, скрипър. Кажи ме ляво или дясно. Ай, стани се за тебе, беше крипър. Ляво или дясно. Ай, скрипър. Чакай, чакай. Къде бе? Ма той е далече. Аре бе. Кова ти беше? Ау! Ау! Пусти такова, влизай веднага. Бълче, дай да си говори. Леле, това е гръм на половина. Крипъра ли избухна? Дай да си ходим, да не влизаме повече в този сервер. Моля ви, кажете ми, че крипъра не избухна. Гръмна. Да, предупредих ви. Той е виновен. Той е виновен. Хеване, защо правиш? Какво аз бе? Хеване е виновен според мене, нали Фейс? Той е виновен. Той е виновен. Айде да го изкажем. Айде ти... Ами храна! Чакай, женската е така! Стига, бе! Е, какво е? Тук изчупи малко. Абе, не е толкова грозна. Какво има на ухата, бе? Абе, много е грозна, бе! Не е грозна! Абе, ти си грозна! Абе, грозна е, бе! Аз съм хубав. Е, там трябва съм... Не е ухата, е грозна. Аз говорим за Хейзъл. Добър! Кейзо, искаш и малко вода за изгореното. Малко лете и те да отидат да събера. Ти си направил квадратна! Ми ти що е квадратна? Спикира, брат! Аз не искам повече в този... Файс, аз изнасвам. Как си сплодира? Аз вече нямам храна, за да стигна до вас. Стана заря, бако! Нека, тихо. Значи Файс, като чакам на гира. Беги! Беги! Има така, значи... Къде е Файс? Файс, Файс, има така... Тебе! Май ще трябва да ходим да пазаруваме. Омачава, че магазинера е в сервора. Магазинера вече тук. Няма вече. Ние сме безкрупулни. Няма вече. Thank you.
Знаеш какво отивам да пробвам? Чакай, чакай. Търсим една патка докато си там. Не, тези не ми трябват. И що, що, стига толкова с... И що се сложи парачка? Искаш да върнем стока в магазина, така? Какво сега остава да построим се на Жанка и Елените? Той не е едната на дядо Коледа, той е багера на дядо Коледа. А какъв багер е, супер е. Тежък багер, човек, тежък багерист. Абе, ти си багер. Чакай да се подарят си. Трябва да направим елените. Ай, как ще направим елените? Дай да взема едно друго дърво. Чакай, чакай, чакай. Ще дам едно друго дърво. Да стане красавно, хубаво. Правиш, бе, не, бе, защо чакай, го чупи, бе? Чакай, бе, като багер, бе. Направи си багер, ти си го чупи, бе. Сега, ще направим един тежък, тежък, тежък елен. Скажи да виж как се прави тежък елен. Какъв е то с елен? Слушай, виж. Абе, не като къща, бе, супер си е бараката. Огън ме гори, господи, изгори ме, моля се. Отърви ме от тази мака. Какво е това, бе? Това е това грозно нещо. Боже мой. Идвам да бъдам. Хейзо, язди. Язди, язди. Хейзо, скори. Виждаш ки табелки. О, колко. Колко. Добре. Разбрах. Трябва да са два обаче. Чакай, другия ще е тежък. Е, верно, трябваше да впрегнам две лами, бе. Теглим туруто. Бела циганка кобра. Чакай, напред това китайче и тук и сега ще направим едно бяло. Китайче? Къде са ми табелите? Ето и едно индианче там. Не мога натигна пред друга. Той търси мен. Майко ми, как се пръсна. Буквално се пръсна пред мен. Видях как върчат чаркове наляво и надясно, разбираш. Аз като потирах по глава, сигурно за това. Абе, я дайте някакъв съндък долу. Аз ми си паднах по крака, бе. Чакай, чакай. И сега слагаме. Я дайте съндък. Давай, да поксваме. Тия крила, брат. Хевам, благодаря за... Благодаря за турбочорапите. Окей, турбочорапите, бе, единствени са ми. Ние тук сме кът... Нали имаше един... О, диаманти, благодаря, Хева. О, имаше един филм, боговете сигурно са поудели. Е, ние се чувстваме точно кът... Едното индианче там. Нали беше паднала една бутилка. И да... От какво пък той никога не е виждал. Гледаме такъв турбочорапи, разни работи. Майко, мила. Ой, лопатка. Да има. Велик филм, между другото. Боговете сигурно са поудели. Паметен момент. Как да ти ги кръстя? Творчикоптер. Три. Бум. Време, време с тежък тормоз. Ето, имам точно две. Холи моле, какъв е шанса? Да летим да го стреляме така. Ооо, цели! Хо-хо-хо! Това бяха забавни моменти. Това бяха забавни моменти и половина. Позабавляхме се и си прекарахме чудесно. Направихме тази прекрасна елха и както виждате тук, добавих целият този сняг. Замених граса и дъртовицата с този сняг и вече виждате нямаме окопи. Нямаме окопи. Имаме тези прекрасни пътеки, които между другото скоро ще станат още по-прекрасни и нямам звуци. Защо нямам звуци? Трябва да имам звуци. Имам тези прекрасни пакети. Пакети? Пакети, сериозно, what the fuck. Добре, как подявате? Къде виждам пакети? Holy moly. Да, това нещо ще стане още по-красиво, когато добавим и
харачета отстрани, тук ще има харачета и нещо, което си мислех между другото, е да добавя малко по-високи лампи, от които ще висят гирлянди и ще има коледна украсия по целия спаун. Това ще допренесе за самите пътечки, надявам се, и ще направи спаун една идея по-красив. Това е нашия таунхол. Това е нашия таунхол, който аз и Пресли правим. Тук виждате смесица между два стила. Точно така, тези части, около тези прозорчета, са направени от Пресли и общо всичко останало е от мен. С изключение на тази част, тук също е на Пресли. И в крайна сметка се получи този интересен таунхол, който аз честно казано харесвам. И тук има зомбаци навсякъде. Не знам какво става, някой май е чупил торчове. Постоянно има някакви зомбаци, леклипери и така нататък тук и спаун. Да, това е нашия таунхол и смятам, че изглежда интересно. Но отвътре, е това огромно здание. И тук, както ясно може да видите, има ясно очертани три стаи. Три стаи, които ние мислим да направим възможно най-големи. И идеята ни е това да е възможно най-функционалният таунхол. Тук да има енчантинг и изобщо всичко, от което един човек има нужда. Между другото, имам рибка. Имам Немо. О, хило Немо. Да, това представлява нашия таунхол. И имаме тази голяма зала ето тук, която между другото ще е главната зала. Тук ще има маса с 20 столчета и всичко ще бъде много красавно. Тук по средата имаме тази вита стълба, която всъщност ни извежда на самия покрив. И холи моле, смисъл, това е много, много висока сграда. Това е много висока зала. И от покрива може да видим целия спаун. Преди мач. И тук долу има зомбайоте, има леклепери, има всичко. Холи моле. И къде хвърчат само. Моля, плътна кошката е така. Бум! Просто е така. Да, аз ви казвам, напоследък съм супер добър с лъка, не знам на какво се дължи това, но съм екстра професионал. Нещо друго, за което си мисля, ето тук долу имаме едни пространства под таунхола, които все още искам да запазя в тайна, тъй като искам да ви... Защото искам да ви изненадам. Да, все още не съм започнал да работя на тях, но това ще стане във възможно най-скоро време. И искам да ви изненадам. Да, сега. Нека се качим горе отново на таунхолето и да отидем до моята база, където искам да ви покажа нещо и по-конкретно да започнем нещо. Нещо емблематично. Да, нещо, което ще свърза моята база с останалия свят. Може би вече някои от вас се досетиха за какво става въпрос. Някои от вас, които са гледали предишните епизоди, да говоря за това нещо тук, като среща този мост. Между другото, колко са удобни елитрите? В смисъл, това улеснява до такава степен транспорта в играта, че просто нямам думи. Почти нямам храна и ще ми трябват доста материали. О, бой. Забравих си половината неща на спаун и нямам храна. Та сега, искам да направя една кратка рекламна пауза. Точно така дядо Коледа, пронизан от хиляди стрели. Ще направя една кратка рекламна пауза, за да отида обратно до спаун да събере материали и храна и ще се видим след малко. Това е интересна перспектива. В момента стоите зад мен. Да, оп, не. Оп, да, така. Сега ви трябва да ви гледам в очите, нали? Да, гледам ви в очите, точно така. Да, дами и господа, в момента възнамерявам да направя един спидбилд. И спидбилдерито ще бъде на моста, който се намира зад мен. Така че, надявам се да ви хареса. Сега, пускай музиката и ще построим.
Дами и господа, вече нашия мост е готов и сега таман стана вечер и ще мога да ви го покажа, за да ви покажа колко красиво изглежда това нещо. Поне според мен. Искам да ми кажете долу в коментарите според вас как изглежда това нещо. Да, те първа. Мамка ти. Със сериозно ли? Крипер навсякъде. Да, те първа ще добавим огражение и всякакви работи и да се стрелям набързо да ви го покажа отдалече. Просто този мост. Този мост допълва цялото място и тук би трябвало да направим още един подобен мост, само че може би ще е въжен и ще е под ъгъл. Кажете ми в коментарите какво мислите за този мост. Също така ми кажете кой е оставил тези табелки там, двете нови табелки, за да го запишем в листата за пранкериниота, която скоро време ще започваме да действаме. И да не забравяйте да харесате клипа. Това ще бъде всичко за днешния епизод, надявам се той да ви е харесал. И ако е така, шибнете по един лайк, за да ми кажете, че ви е харесал клипа. И не забравяйте да се абонирате. И да харесате Facebook страницата на Пакти, да си купите книгата на Пакти и да си купите работи. В описанието има линкове, цъкайте и такива работи. И с вас ще видим следващия път.